За следващото изпълнение сме поканили солист от Националното училище по изкуствата Добри Христов, град Варна. Тя е само на 15 години, но вече е лауреат на много международни конкурси в България, Хърватска, Италия, Германия, Америка, Великобритания, Турция, Босна и Херцеговина, Естония, Русия и много други. Ученик в класа по флейта на Николай Йорданов и Луиза Село, Нов български университет. Нека да посрещнем София Иванова. Тя ще изпълни Тъжният гълъб, Боса Нова. Thank you.